как вижте. Малко пауза направих, че ме викаха. Се върнах. И за моят приятел Митко, или както му е името, и моят приятел Валю, приятелката ми Мануел и от 119 моите приятели, да й кажа, че по-скоро да ви помоля да се абонирате за мене, да направите други неща. Още нещо. Например, да ми лайквате, когато хода на море ще снимам. Ще правя клипове, когато се приготвям всичко. Ще правя клипове на GTA Multiplayer, GTA 5 Online и други неща. И сега има една награда за абониране. Печелиш лаптоп. И ако може, моля ви, абонирайте се, да спечеля лаптопа и просто да снимам на други игри. Защото сега не мога да снимам на нито една, само мога на таблета, на който сега снимам. Телефона ми няма YouTube и няма просто как да ги пратам. Ако искате да се видим нещо в скайпа, моят скайп е на 20042. Да играем, ама не, сега няма смисъл. Щом взема лаптопа, можем. И така, ще снимам, не знам, утре и друг ден ще ходим в Гърция и там ще снимам клипчета. И щом, ако има Wi-Fi в Гърция, ще сваля тези клипове и просто моля ви да ги гледате. Ще правя клипове на Minecraft, GTA и на много други неща, които може да се сета и вие да ме подсетите. Така че, моля ви, абонирайте се и чао!